Господин Стойков, чиста победа, коментара ви за мача. Ами, изстрадана победа. Поздравления за състезателите, за характера, който показаха, за усилията, които вложиха, и това ги възнагради днес. Започнахме лошо като резултат, още първата минута дуспа за съперника. С негативен резултат започнахме, но бързо влязахме в мача, и което им прави чест, че може би още следващата атака създадахме ситуация за гол, след това още доста ситуации, които показахме старата слабост, липсва ни реализацията, защото сами сте свидетели и предни домакински матчи, то е за колко общ брой ситуации става дума, и то чисти. Въпреки всичко успяхме да издържим до края на полувремето, имахме ситуации да победем, и второто полувреме, с оглед на ситуацията, че с противника беше човек по-малко, променихме и нашата система на игра, с цел да увеличим на атакуваща мощ, и даде резултат, макар и с гол, който нали, под на случайността по-скоро, но за сметка на това пък имахме много други по-чести ситуации. Поздравления за състезателите, за всички, които подкрепят черноморец. Двете минути през първото повреме ли бяха решителни според вас за мача, в които първо черноморец изравня, след това и футболист на Литекс получи червен картон? Не, не бих казал, че това са решаващи минути, тъй като Литекс е един много добър отбор, с много добри футболисти, и опитни, и млади такива. На никой отбор няма да му е лесно, особено на футболна установка, която предоставя стадион Лазур. Те момчета могат да играят много хубав футбол, говоря за Литекс, и могат да победят всеки отбор. Започва ли Черноморец да излиза от трудния период, за който споменахте предния път, при предното домакинство? Не, аз имах предвид, че ще предстоят такива периоди. С оглед на цялата ситуация няма какво да се повтаряме и да се потретваме с започването на професионалния футбол. Аз казах, че първите 6 месеца и година ще ни бъде много тежка. И то се вижда. Всяка една точка, която е спечелена, е с много труд и страдана, както виждате. Благодаря.